Мери веселата крава, танцор реши да става. Записа се на спортни танци с 5 други новобранци. Започна първият урок. Учителят бе много строг, а Мери доста скована в краката. Стъпчица даже не схвана горката. Пустите танци реши да остави. Разбра, че не стават за тромави крави. Но Мери хич не беше такава, толкова с лесно да се дава. Щом почина си реши, с танците да продължи. Ето, че урокът втори доста лесен и се стори, а на следващия трети взе да прави пируети. Започна да й става лесно, весело и интересно. И в тия танци Мери призванието си намери. Щом умения натрупа, си направи своя група. Танци взе да преподава Мери веселата крава.